Исус вършеше много велики неща и много хора го следваха. Той беше любящ, изцеляваше болните и получаваше в Божиите пътища. Исус беше праведен. Той не извърши никакъв грях. Исус винаги правеше това, което Бог изискваше от него. Той дойде да ни покаже Божията любов и да спечели отново хората, за да следват Бога и да ходят в Божиите пътища. Но имаше влиятелни религиозни водачи, които бяха много ревниви към Исус. Те не искаха да признаят, че бяха нарушили Божия закон и че бяха грешници като останалите хора. Техните сърца бяха закоравени и не искаха да повярват, че Исус беше изпратен от Бога. Те разпространяваха лъжи за Исуса и го арестуваха. Биха го, а войниците сложиха корона от тръни на главата му и му се подиграваха. Исус можеше да им се противопостави да ги спре, но не го направи. Той дойде на света, за да се пожертва за греха. Неговият живот щеше да бъде пожертван за греховете на всичките хора. Исус щеше да вземе върху себе си наказанието, което хората заслужаваха. Войниците приковаха Исус на дървен кръст. Тогава те изправиха кръста и Исус увисна на него и умря. По това време беше прието да убиват най-лошите престъпници по този жесток начин. В този ден още двама престъпници бяха размати на кръст. Но Исус не беше престъпник. Той беше невинен. Не беше извършил нищо лошо. В този ден Той умираше за греховете на другите хора, а не за своите собствени. Той умираше за греховете на хората, които бяха живи тогава, но също и за греховете на хората, които щяха да живеят след това. Неговата смърт отнема греховете на всички, които искат да се обърнат от техните грешни пътища и да приемат неговата жертва като жертва за техните собствени грехове. Когато Исус умря, Той извърши съвършеното жертвоприношение със своята безгрешна кръв. Той заплати цената на греховете на всички хора. Бог каза, че вече не е нужно никакво друго жертвоприношение, защото Исус извърши съвършеното жертвоприношение. Исус вършеше много велики неща и много хора го следваха. Той беше любящ, изцеляваше болните и получаваше в Божиите пътища. Исус винаги правеше това, което Бог изискваше от него. Те разпространяваха лъжи за Исуса и го арестуваха. Биха го, а войниците сложиха корона от тръни на главата му и му се подиграваха. Исус беше праведен. Той беше любящ, изцеляваше болните и получаваше в Божиите пътища. Исус беше праведен. Той не извърши никакъв грях. Исус винаги правеше това, което Бог изискваше от него. Той дойде да ни покаже Божията любов и да спечели отново хората, за да следват Бога и да ходят в Божиите пътища. Но имаше влиятелни религиозни водачи, които бяха много ревниви към Исус. Те не искаха да признаят, че бяха нарушили Божия закон и че бяха грешници като останалите хора. Техните сърца бяха закоравени и не искаха да повярват, че Исус беше изпратен от Бога. Те разпространяваха лъжи за Исуса и го арестуваха. Биха го, а войниците сложиха корона от тръни на главата му и му се подиграваха. Исус можеше да им се противопостави да ги спре, но не го направи. Той дойде на света, за да се пожертва за греха. Неговият живот щеше да бъде пожертван за греховете на всичките хора. Исус щеше да вземе върху себе си наказанието, което хората заслужаваха. Войниците приковаха Исус на дървен кръст. Тогава те изправиха кръста и Исус увисна на него и умря. По това време беше прието да убиват най-лошите престъпници по този жесток начин. В този ден още двама престъпници бяха размати на кръст. Но Исус не беше престъпник. Той беше невинен. Не беше извършил нищо лошо. Исус вършеше много велики неща и много хора го следваха. Той беше любящ,
изцеляваше болните и получаваше в Божиите пътища. Исус беше праведен. Той не извърши никакъв грях. Исус винаги правеше това, което Бог изискваше от него. Той дойде да ни покаже Божията любов и да спечели отново хората, за да следват Бога и да ходят в Божиите пътища. Но имаше влиятелни религиозни водачи, които бяха много ревниви към Исус. Те не искаха да признаят, че бяха нарушили Божия закон и че бяха грешници като останалите хора. Техните сърца бяха закоравени и не искаха да повярват, че Исус беше изпратен от Бога. Те разпространяваха лъжи за Исуса и го арестуваха. Биха го, а войниците сложиха корона от тръни на главата му и му се подиграваха. Исус можеше да им се противопостави да ги спре, но не го направи. Той дойде на света, за да се пожертва за греха. Неговият живот щеше да бъде пожертван за греховете на всичките хора. Исус щеше да вземе върху себе си наказанието, което хората заслужаваха. Войниците приковаха Исус на дървен кръст. Тогава те изправиха кръста и Исус увисна на него и умря. По това време беше прието да убиват най-лошите престъпници по този жесток начин. В този ден още 2 престъпници бяха размати на кръст. Но Исус не беше престъпник. Той беше невинен. Не беше извършил нищо лошо. В този ден Той умираше за греховете на другите хора, а не за своите собствени. Той умираше за греховете на хората, които бяха живи тогава, но също и за греховете на хората, които щяха да живеят след това. Неговата смърт отнема греховете на всички, които искат да се обърнат от техните грешни пътища и да приемат неговата жертва като жертва за техните собствени грехове. Когато Исус умря, Той извърши съвършеното жертвоприношение със своята безгрешна кръв.